приятно да започнем тази втора среща на територията на Национална спортна академия с представители на експедицията в Антарктида, 23-та поредна експедиция, която за втори път има и участници от Национална спортна академия. Това са Дойчин Боянов и доцент Александър Шопов. Тук на тази среща ни уважиха ръководителя на експедицията, професор Христо Пимпирев, и инженер Йордан Йорданов, директор Охридски, разбира се, и други участници в експедицията, така както ми бяха казани. Вероятно, в последствие, когато имате въпроси, те също ще се включат в този разговор. През 2013 година, всъщност 2012-2013 година, на 21-та експедиция, отново Дойчин Боянов и доцент Александър Шопов с любезното съдействие на Антарктическия клуб бяха участници в експедицията във връзка с разработването тогава на един проект изследване възможностите на човека за адаптация в нестандартни условия, в случая ниски температури и покоряването на височина, т.е. височинни условия. Резултатите бяха изключително интересни от физиологична гледна точка тогава. Част от тях са публикувани и са споделени вероятно и с студентите, и с преподавателите. Тази година също със съдействието на Антарктическия клуб и неговият ръководител, отново нашите преподаватели бяха приети да участват, за което ние, разбира се, благодарим. Академията също има своя немалък принос. Този път пък резултатите и изследванията, продължението на проекта беше повече в психологическа насоченост, за което вие също ще чуете, надявам се, доста интересни резултати. Така че такива проекти по принцип заслужават внимание. Те са актуални не само за спорта, проблематиката на спорта, но и от социална гледна точка, от физиологическа възможностите на човека. Те са винаги актуални и аз се надявам вратите на 24-та експедиция да не бъдат затворени за представителите на Национална спортна академия, като разбира се и ние отново ще помагаме с каквото можем. Сега ми позволете да дам думата на ръководителя на експедицията, професор Христо Пимпирев, да ви поздрави и да сподели. Много се радвам, че съм в аула магна на Националната спортна академия. Тук, да се призная, съм за втори път и все по едни много хубави, прекрасни поводи. Първия път беше 2012-2013 година, когато за пръв път започна сътрудничеството между Национална спортна академия и Българския антарктически институт с участието на Дойчин Сашо с един научен проект в експедицията. Но, както знаеме, в Националната спортна академия спорта и науката върват ръка за ръка. Затова и академия. Тук се правят едни върхови спортни постижения, но също и много добри научни резултати. Това е единственото място, където науката и спорта са ръка за ръка. А в Антарктида нищо не се прави самостоятелно, винаги е свързано с друго нещо. Например, Антарктида е една много сериозна външна политика. Но за да се направи външната политика на страната, трябва да има наука. Така че единственото място, където науката и външната политика пак са ръка за ръка. И тази току-що завършила експедиция, аз много се радвам, тя завърши успешно, най-вече защото всички се върнахме и върнаха живи и здрави от Антарктида. Това е едно от най-големите постижения на нашите експедиции, тъй като до сега това е 23-та, която приключи. Тези, които изпращаме на летище София, се връщат живи и здрави пак на летище София. Антарктида взима своите жертви. Само преди един месец един аржентински полярник загина на тяхната база. Така че да
това се моля и искам и за бъдеще да бъде така, въпреки че се вършат и доста екстремни начинания и задачи, както беше именно и току-що завършилия проект в 23-та експедиция. И аз много се радвам, че той е пак спорта и науката ръка за ръка. Освен изключителното спортно постижение, от алпинизма си е и спорт, и то много екстремен и хубав спорт, това да изкачат действени, неизкачвани върхове, един от които се оказа втория по височина връх в планината Тангра, в нашата най-българска планина Тангра, на 13 000 км от България. Те качиха за пръв път, човешки крак не беше стъпвал на големи иглен връх, измериха височината му, освен това на много други върхове, които не бяха измерени, така че това е едно постижение, освен за антарктически алпинизъм и за световния алпинизъм, тъй като това са неизкачвани върхове, при това при много трудни условия. Тук и Дойчин, и Сашо ще ви разкажат, че въпреки че Дойчин без кислород се качи на Еверест, изкачването на един връх, като големия иглен връх, който няма и 1700 метра, е не по-малко предизвикателство от изкачването на един 8000. Така че освен това, действително спортно постижение високо, те работиха един проект картографски, който тези височини ще бъдат нанесени на картите. Освен това, попътно се наименува един връх, до сега не изкачван, не знаен, че го има въобще. Той не се виждаше даже на сателитните снимки, който кръстихме София, така че това е действително един успех на току-що завършилата само преди 10 на дена 23-та българска антарктическа експедиция. И аз много се радвам за това сътрудничество, което имаме. То вече става традиционно и ще се радвам все по-традиционно да става. И те имат много работа, не само двамата, студентите, преподавателите от Национална спортна академия на района на българската полярна база на Антарктида, така че това сътрудничество ще продължи и в бъдеще, тъй като млади преподаватели, студенти ще ходят на този континент и тук виждам и такива има, които са добре дошли също в бъдещи проекти, които ще се осъществяват от възпитаници, служители и студенти на Националната спортна академия.